Редица страни продължават да доставят хуманитарна помощ на пострадалите райони от земетресението в Турция. България също изпрати 4 тона хуманитарна помощ в южната ни съседка. Навременна ли беше реакцията за помощи? Как ще се справи Турция с кризата? Ще говорим сега с Енчо Господинов, хуманитарен дипломат, съветник на бившата еврокомисарка по бедствията и авариите Кристалина Георгиева. Добро утро! Добро утро! Кажете ни сега, достатъчно навременна ли беше помощта сега след земетресенията? Да ви кажа, от опита, който имам, оставам с впечатление, че една помощ никога не е навременна. Достатъчно навременна или достатъчно бърза. Първата причина е, че майката природа в повече случаи успява да ни изненада изключително успешно, както стана сега и в Турция. Втората причина до някъде се крие в бюрокрацията на официалните структури, които докато се организират, докато планират, докато изпратят хората си, се губи ценно време, през което могат да се спасяват хора. Та третата причина е чисто логистична. Много често, когато, ето сега, ако вземем това ужасно земетресение в Турция, по-скоро те са два труса силни един след друг, което увеличи допълнително трудностите, но при разрушена инфраструктура, мостове, шосета, летища или липса на летища, както е до известна степен в тази част на Сирия, където стана също белята, логистиката и нейните проблеми също забавят операциите. Но в Турция има традиции и има добра организация, така че нямаше така драстично забавене на... Но ако се слушат, ако се чуят оплакванията на много хора пред телевизионните камери в Турция, човек наистина остава с впечатлението, че е могло да се действа по-бързо и по-решително. Виждате ли сега ефективност в спасителните акции? Да, трябва да ви кажа, че аз така се случи в моя живот, че от журналист като вас, от репортер, станах хуманитарен дипломат преди много години в Женева, в Международния Червен кръст. И съм, за мое съжаление и за съжаление на моите близки, дълги години се въртях по такива пошилки и трагедии по света. И това ми подсказва, че колкото и да се готви една държава или една институция, колкото и да правим подобрения, почти винаги човек след дадена катастрофа, както и сега в Турция и Сирия, след това остава с горчивото усещане, че много основни уроци не са научени от миналото. Сега направихме ли си равносметката след това опустошително земетресение в Турция и Сирия? Първо, още е малко рано за равносметка, защото продължават все още спасителните операции, макар че права сте по принцип, защото вече хората, отговорните хора и в Турция и в Сирия, предполагам се задават много неприятни въпроси, на които трябва да отговорят. Земетресение от такъв магнитуд, от такава сила, би затруднило абсолютно всяка държава, вярвайте ми. През последните 20-30 години целият свят мръдна доста напред по проблема на подготовката за бедствия и реакцията при бедствия. Има подобрение, но първо, то не е достатъчно. И второ, зависи от държавите, зависи от менталитета на една нация, зависи от желанието ни да се учим. Има страни, като много от алпийските държави, като Германия, Австрия, Швейцария особено, която познавам по-добре, и нейната готовност за бедствия, страни, които действително разполагат и с законодателство, и с техника, и с тренировки, практическо обучение на хората. В училищата занимават децата си и след това студентите изучават също какво да се прави. Имат обучени доброволци. Не доброволци въобще, по принцип.
обучени доброволци. И такива държави, а имат и бюджет, което не е маловажно. И такива държави могат да се справят по-лесно, ако не дай Боже стане нещо при тях. Но има държави в Африка, в Латинска Америка, в Централна и Източна Европа, където сме ние, където все още се гледа малко, как да кажа, артистично на цялата тази работа. Да, ще се оправим, няма страшно. Имаме... Сякаш тях няма да ги застигне никога нещо подобно. Да. У нас все още се залага на някакъв смесица от ентусиазъм такъв пионерски и сериозни опити, за да се промени положението. Готови ли сме за нещо подобно, ако ни се случи, не дай си Боже, какво може да, как може да реагираме ние, нашата страна, нашата институция, обществото ни като цяло? Да ви кажа, в България има много голям напредък през последните 20 години. И особено когато Кристалина Георгиева беше комисар по хуманитарните въпроси в Брюксел, тя направи извънредно много в тая област, както за целия Европейски съюз, който задейства и сега в Турция този механизъм за взаимна помощ, както и програмата Коперник, и много неща. Мръднаха нещата. Но да ви кажа, ние отново, и европейци, и африканци, и останали, с малки изключения, отново я караме пак на ентусиазъм и на артистизъм. Подготовка за бедствие е 365 дни в годината, 24 часа в денонощието и е вечна. Тя не е един мандат на една политическа партия, която иска да се похвали преди изборите в хиперболични обещания. Как ще направи това, как ще направи онова. И накрая нищо не става. Забравени са обещанията. И в това отношение сериозните държави се подготвят методично, безкомпромисно и без прекъсване. Ето, вземете Япония, където често стават земетресения. Вземете щата Калифорния, където често стават и се очаква нещо апокалиптично някой ден в долината Сант-Андреас. Дано да не стане. Децата ги подготвят в училище, подготвят големите заводи, където имам по 10-20 хиляди души струпани. Подготвят се молове, тренират се, практикуват се два пъти в годината минимум евакуации, масови евакуации на големи групи хора. Откъде ще ги изведат, през кое шосе, през кой мост, ако моста е паднал, откъде има резервен път. Така че да не се стигне до паника. Именно, да. Защото аз често повтарям на колеги журналисти като вас, че най-важната стока, в кавички, по време на голяма беля, не толкова водата за пиене, храната. Или храната, или одеялата, или палатките, които са важни. Най-важната стока е информацията. Хората, пострадалите особено, трябва да знаят какво е станало, кой ще се погрижи за тях, кой ще ги изведе на безопасен бряг, ако е наводнение, кой ще ги преведе през руините, кой ще им извади децата изпод панелите, изпод тухлите, ако децата са още живи. Хората искат информация, искат да знаят какво ги чака за в бъдеще, защото липсата на информация може да доведе до паника, паниката води до масова психоза, масовата психоза увеличава жертвите, защото тълпата като полудее, вие не можете да си представите какво може да се тук получи. Е, както вие казвате, сериозна ролята на медиите, но има ли всъщност и може ли да си говорим за превенция при такива бедствия? Превенция има и то в някои държави е доста добра. Споменах няколко от тях, като ви казах, в Западна Европа, в Япония много е сериозна. В Китай вече се води също много сериозна превентивна работа. У нас също може да се каже, че има напредък в това отношение, но мисля, че ние все още имаме много да правим. Много. Аз се изкушавам да спомена пред зрителите, че така както децата ни учат физика, химия и литература в училище, може би майката природа с това, което ни сервира често, ще ни принуди да въведем
и в нашите училища, както това е и в Япония, както ви казах, в Калифорния, в Западна Европа, някои държави. Базисни уроци за децата, какво се прави по време на земетресение, какво се прави по време на наводнение, откъде се минава при евакуация, поведение, всичко това да се оттренира. И сега сякаш го има в училищата, но са само такива отделни обучения, които, както вие казвате, явно са крайно недостатъчни, за да може всички да сме подготвени, ако се случи нещо подобно. Именно как да реагираме? Това са по-скоро някакви изблици на смесица от ентусиазъм и учебна програма. Само на това ли го карате? Няколко пъти споменавате ентусиазъм. Само на това ли разчитаме ние на ентусиазъм? При нас, имайки предвид нашия балкански, казвам го с добро чувство, менталитет, много често работите опират до някакъв ентусиазъм. И това много личи, да ви кажа, и от доброволците. Аз сега на пътя към вашето студио слушах по националното радио някакъв дебат за доброволците. Сравнение между пловдивски доброволци, софийски доброволци. И как да ви кажа, у нас на доброволци се гледа много често от работодателите, от началниците, като на ефтина работна ръка, която като стане нещо, ще отидат 2000 млади хора, така облечени в ентусиазъм, и ще работят безотказно една седмица или 10 дена, ще ровят, ще копаят, ще гасят пожари. Защо е това усещане към тях? Защо гледаме по този начин на доброволците? Нали са тези хора, които работят на терен, които и сега помагат в Турция на пострадалите? Турция първо има опит и в доброволчеството. Техният червен полумесец е една мини хуманитарна армия, доста добра. Поради честите земетресения, те знаят горе-долу как да се използват човешкия ресурс и техниката. Но ето, дори те сега признават, че не можаха да откликнат веднага и да се справят с тази сила човешка, която имат, и с техниката, която имат. При нас доброволчество, първо, доколкото знам, още не е прият Закона за доброволчеството. Точно така. Нямаме закон. Той отлежава някъде, като старо вино. Днеска е Трифон Зарезан. Нали? Говорим за вино. Нашия закон и нашите артистични състави на парламента продължават да не му обръщат внимание. Неглижира се, казвате. Казвам да ви кажа нещо. Няма нищо по-опасно на терена при голямо бедствие от аматьори, дегизирани като доброволци. Аматьори. Доброволецът трябва да бъде като професионалист. Подготвен, обучен, с застраховка, с съответното облекло, с знания, какво се прави. Доброволецът трябва да бъде мотивиран. Той трябва да има защита юридическа, когато отиде да гаси седмица или две пожари някъде или да помага, а не работодателям да го изгони или да му стои червена точка в трудовото досие. Доброволецът трябва да бъде мотивиран, трябва да бъде награждаван, трябва да бъде, извинявам се за думата, ухажван. Защото ако вие не го подготвите и не го използвате, той или тя, те си отиват. Те отиват в други организации или си остават вкъщи. Водихме разговори с много такива организации, които сега се включиха и заминаха за Турция, за да помагат на място. И те точно това споделиха, и което вие казвате, че не трябва да има аматьори на терена, трябва да има подготвени хора. И те наистина казаха, че колкото и да имат желание някои хора, без да са минали конкретни обучения, не могат да се включат в помощта. Единият от проблемите е, че у нас все още цари заблудата, че доброволците са ефтина работна ръка. Доброволчеството струва пари. И то някой път струва много пари. Вие трябва да селектирате, да речем, за България, грубо казано, трябват между 20 и 30 хиляди, а може би 40 хиляди доброволци. По области, по окръзи, по големи предприятия и т.н. За да се подберат тези хора, за да се обучат, те трябва да минават преподготовка, да речем, един или два пъти в годината. За да имат тренировки. Тоест преквалификация да има. За да имат познания в последните тенденции, научни, как да. Защото по един начин се води
борбата при пожар, при друг при земетресение, при трети при наводнение или при социални проблеми. Психологическа помощ. Кажете ми, колко доброволци у нас са обучени на психологическа помощ? Това е също много важен елемент от коктейла, наречен спасителни операции. При едно земетресение в Турция 5-6 милиона засегнати, може би много повече травматизирани. Нещо повече. Травматизирани са дори спасителите. Какво правим после, като свърши бедствието? Кой ги успокоява тези хора? Аз като бях директор на операциите по време на войните в бивша Югославия, 7 години съм се въртял там из тия прахоляци и там какво видяхте? Стрелби. Там, ако тръгна сега да разказвам на зрителите, ще ги травмирам. Няма да... Но когато свърши всичко, 99-та година, и аз преди да поема новата си работа, дипломатическа работа в Ню Йорк, в ООН, ме извикаха да при нещо средно между психолог и психиатър в Женева, като отидох от Белград и Косово да си сменям работата, друг пост, и ме пратиха на психолог, такъв, който се занимава специалист. И беше една жена, почна да ме изпитва какво сънувам, сънувам ли кошмари, имам ли така притеснения някакви, имам ли това, което се нарича посттравматологичен синдром, както става след война и т.н. Аз, слава Богу, нямах, не знам дали нашата балканска психика помага, дали защото... Какво е било наред? Дали защото... Бивша Югославия, тия държави, в които прекарах 7 години, Сърбия, Хърватска, Словения... Какво казвате? Трябва да преминават през такива психолози или как? Не да ви кажа, първо се свиква. Аз плувах там малко като в свои води, защото аз говоря техния език, познавам хората, менталитета, и преди това имах едно 15-20 годишен опит в цялата тази работа. Като военен кореспондент, репортер, както бях като вас, когато бях на вашата възраст, стария вестник Поглед. Така да се каже, бях кален в битките, но да ви кажа, колкото и човек да е кален, колкото да е подготвен, накрая, като се отпусне, като отмине моментната опасност, идва един момент на умора, на притеснения, на лоши спомени. Така че, както се казва, не само богатите плачат, както се казва в един филм, а и спасителите често плачат. На финала на нашия разговор, как си обяснявате това, че сега върху Европа се хвърлят едни непрекъснати обвинения за това, че помощ има за Турция, но не и за Сирия? Както винаги, политиката се намесва навсякъде, за хубаво или за лошо, за голямо съжаление. Аз не мисля да, така съвсем точно като някои от нашите анализатори, които с огромно удоволствие се хвърлят да критикуват или режима на Асад, или някой друг, или това. Трябва да ви кажа, първо, великите сили имат доста голяма намеса в цялата работа на живота в Сирия. Така, основните велики сили, да не ги изреждам. Второ, място, където стана белята в Сирия, логистично е много трудно да се достигне поради разрушената инфраструктура. Трето, това политическо разделение в Сирия и района, който не е контролиран от режима на Асад, а е в ръцете на така наречените бунтовници, също затруднява изпращането на помощи. И това е молотов коктейл от причини, които затрудняват и спасителите, които тормозят хората, които си търсят близките, които са оцелели. И за голямо съжаление, ние, като казвам ние, имам предвид така наречената международна общественост, ООН е изключително важна институция в такива ситуации. Ето на заместник генерален секретар на ООН, който Мартин Грифит, който беше там предишните дни, сам призна, че ООН е
на практика предало, изоставило хората на Сирия без същите, поради именно тези причини, които... ООН е политическа организация, за голямо съжаление, за разлика от Международния червен кръст, който има във всяка държава готови структури в лицето на местния червен кръст или червен полумесец. ООН е процесът на вземане на решение дълъг, тромов, бюрократизиран и затова, за голямо съжаление, ето ви резултат. Добре, благодаря много за този разговор. Ренчо Господинов, гост в студиото на България сутрин.